разбират от музика. Това е първата гей песен официална. И от политика. Той е министър, не е в парламента. Защо да не е в парламента? Защото не е в парламента, той е министър. А джобовете им са пълни с най-невероятните истории, които сте чували. Степчо вкъщи каже, аз съм учил 3. Викам, какво трети клас? Той вика, не 3 пъти първи. Бъдете и този петък с най-забавното от българските и най-българското сред забавните шоута у нас. Аз обичам България. Петък вечер от 9. От плата. Финалът. Ще трябва да се научи да живее с това. Обаче да видим какво ще направи играта. Каменица. Подкрепа на българските фенове. Мъжете знаят защо. Тук сме, за да проверим реакцията на хората след използване на Colgate Sensitive Pro Relief. Бихте ли нанесли върху силно чувствителното място от тази паста за зъби? А сега изпийте тази ледена вода. Наистина много бързо. Как е възможно? Причината е в ексклузивната технология ProArgin, която незабавно запушва отворените зъбни каналчета. Всекидневната употреба гарантира дълготрайно облегчение. Тази паста работи наистина бързо. Colgate Sensitive Pro Relief. Клинично доказано веднага ви връща дълготрайното облегчение или парите. Colgate. Моят Жорко, съкровището на мама, иска да се изнесе от къщи. И всичко това заради една ниска лихва. За някои хора нашите кредити са прекалено атрактивни. Жилищни и ипотечни кредити във ваша полза. Банка ДСК. Доверието е взаимно. Скъпи майки, купете продукти на Procter & Gamble за минимум 10 лева. Изпратете СМС на 1273 с текст Олимпийски игри и датата и часа от касовата бележка. И имате възможност да спечелите едно от 100 места в спортния лагер на Procter & Gamble за вашето дете. В неговата страна той беше на върха. Но сега той ще трябва да започне от дъното. Диктаторът. Само в кината. От плата. Финалът. Ще трябва да се научи да живее с това. Здравейте, гледате часът на Милен Цветков, 21 май 2012 година, понеделник. Какво се случи до този момент на денонощието? Жулиета Хубенова, заместник министър на икономиката, енергетиката и туризма, беше освободена от поста. Полицаи арестуваха собственик на пункт за черни и цветни метали в Шумен. Задържани са и 3 мъже, които му продавали крадени акумулатори от автомобили. Арестите станаха по време на специализирана акция Свещари. Поредица от вторични трусове бяха регистрирани в северната италианска област Емилия-Романя след разрушителното земетресение с магнитуд 5,9 по скалата на Рихтер вчера. По последни данни загиналите са 7, над 50 са ранените. 3 алпинисти от Германия, Южна Корея и Канада загинаха, докато се спускаха от най-високия връх на планетата Еверест. Още 2 алпинисти са обявени за безследно изчезнали. Какво ще видим в предаването днес? В гласовете ви чувам какъв е смисълът на темата за матурите от тази година, от здравия разум до поетическото безумие в романа Подигото. Темата в предаването: на какво мирише в България? На предсрочни избори или на джибри? В часът на специалиста фотографът Виктор Попов, който от 6 години живее в Китай. 65 000 зрелостници държаха днес тест на матура по български език и литература от здравия разум до поетическото безумие в романа Подигото на Иван Вазов.
на известен мъдър човек измисли тази тема за писмената част на зрелостния изпит. Според някой романът на Иван Вазов "Подигото" е любимия роман на българите, но според други той е от живелица и ретро като текст. Родители негодуваха следобед в интернет, че 4 часа след края на изпита тестът не е бил качен на сайта на Министерство на образованието, въпреки че е имало обещание това да стане веднага след 12 часа. За първи път матурата в 12-ти клас и външното оценяване за седмокласниците се проведоха в един и същи ден. Изпитът на зрелостниците започна в 8 часа, а времето, с което разполагаха, беше 4 астрономически часа. За да няма изсичане на информация, бяха предприети строги мерки за сигурност. Все пак министърът на образованието Сергей Игнатов призова завършващите да не се опитват да преписват, а да покажат това, което знаят. 12-класниците писаха интерпретативно съчинение или есе по романа "Подигото" на Иван Вазов. Темата беше "От здравия разум до поетическото безумие". Жребият изтегли репортерът на Нова телевизия Мария Димитрова. И така, ето специалисти в студиото, които ни казват как оценяват подобна тема. Ами, смятам, че темата е подходяща. Подходяща? Да. От здравия разум до безумието в "Подигото". Точно така. До поетическото безумие. Това е една от ключовите метафори в "Подигото". Темите за пиянството, за лудостта. Така че те са един от тематичните центрове в "Подигото". Знаете ли, като ви слушам, веднага се сещам как днес си коментирахме. Например, човек от екипа, който пише книги, разказваше как хора, които четат неговата книга в момента, откриват неща, които той никога не е имал предвид, когато е писал тази книга. Разбирате ли, не е ли малко странно да търсим в произведенията неща, които в крайна сметка какво доказват, че хората наистина са стигнали своята зрелост? С какво доказват? Тази тема, това интерпретативно съчинение, какво ще ни покаже? Сега, 41-ви въпрос, всъщност темата е само върху 41-ви. Преди това има тестова част. 41-ви въпрос може да бъде интерпретативно съчинение, може да бъде и есе. И това са два различни погледа върху темата. Учениците с по-творчески нагласи може да пишат есе, а тези, които предпочитат канона, които предпочитат да възпроизвеждат класиците и критиците, те пишат предимно интерпретативно съчинение. Добре, нека да чуем доцент Михайлов. Благодаря. Как изглежда според вас тази тема? Темата действително изглежда нормално. Действително изглежда нормално. Действително изглежда нормално, въпреки че има там формулировка за лудост. Защо е така и защо твърдя така? Това са две формули, които се съдържат в романа на Иван Вазов. Тоест темата е формулирана, като са извадени тези формули. Самата глава, за която става дума, "Пробуждане", и която се визира в учебната програма, те съществуват. Добре, не може ли някакси по-просто да бъде формулирано това? Съвсем директно да бъде казано. Извинете ли, забравяйте, че това е формулировка на Иван Вазов. Тоест, учениците, според интерпретативната нагласа за съчинение, за което говорим, ако говорим за него, трябва да познават един определен литературен език, литературоведски език, моля за извинение, защото когато се говори за литература, обикновено хората бъркат, те смятат, че става дума за художествена литература. Не се изучава, не се чете художествена литература. Разбирате ли, че аз се поставих, аз, който съм в момента на 46 години, разбирайки сутринта каква е темата, се опитах да си представя, че съм на 18 и се поставих, да кажем, на място на един 18 годишен човек и се опитах да разбера как ми звучи това. На мен ми звучеше безумно. На фона на този език, с който всеки ден се сблъскваме, на фона на езика, който тези хора употребяват, който чурат непрекъснато, в който са потопени ежедневно, тази тема ми звучеше като нещо, като някакво извънземно. Абсурдно. Може би и така да може да се каже. Защото ето и това, нали, примерно, което преди малко споделихме, че според някой "Подигото" е любимо четиво на българите, но според други това е архаична книга. Това е книга от миналото. Какво им говоря на тия млади хора сега, които живеят в един съвсем друг свят? Много малко им говори и това е безспорно. И защо трябва да бъдат връщани толкова назад във времето? Не може ли просто да им се постави някакво задание, което да е формулирано елементарно, но да доказва, че тези хора могат да разсъждават? Нали, аз
Доколкото имам понятие от това интерпретативно съчинение, трябва да видим това. Дали тези хора могат да изградат една теза и да я докажат. Много са нещата, които трябва да докажат, но не забравяйте, че това са хора, които имат съответната подготовка да решат тази задача. Това не е задача, която те никога не са решавали. Те са решавали, говоря за литературоведска задача, в часовете по литература. Тоест те са подготвени. Вие сте забравили тези неща. Няма да говорим за вас. Но те са подготвени. Не, няма значение, аз не се притеснявам. Разбира се, че съм ги забравил. Разбира се, че съм ги забравил. Просто си представих, ако съм ако живея в техния свят, ако се срещам с техните съученици, ако всичко това, което на тях им се случва, как ще ми прозвучи това на мен? Но това ще продължим да го коментираме след рекламата по Нова телевизия. 100 000 лева. Една сума, мечтана от 22 участници. И един въпрос. Сделка или не? Няма да ви отворят. Кошлите са на работа. Не влизай в съседите. Влез в 21 век. Дистанционно отчитане от Техем. Станете сладоледени звезди. Свой клип за сладоледи Дени. Качи го на sladolеденизвезди.com и стискай палци да го гледаш по телевизията. Обичам свежестта на морско утро, когато лекият бриз изпълва въздуха с ухание. Виждам, че цените истинските аромати. Да, ябълка, магнолия. Страхотно! Тогава новият Савекс, ябълка и магнолия сигурно ще ви хареса. Савекс изпира невероятно и оставя дрехите чисти и ароматни. И уха е чудесно. Савекс. По аромата ще го познаеш. При всяко плащане с дарителската ви карта, близо година помагате на много деца да са щастливи. Всяка транзакция на дарителската ви карта от банка Пираеус, вие дарявате 10 стотинки, които банката отроява за децата в неравностойно положение в България. Благодарим ви, че подарявате детство. Това е за мен! Не, за мене! Ех, че си Боби! Ама ти хапна 3, аз 2. Аз хапнах 2, а ти 3. Споделете удоволствието в Макдоналдс. Голямо разнообразие от неустоими пилешки вкусове. Само сега пилешки бургер с малки картофки за 1,99 лв. Или Макчикън Макменю за 3,99 лв. Само в Макдоналдс. Клуб Смарт в Макдоналдс. Тук сме, за да проверим реакцията на хората след използване на Colgate Sensitive Pro Relief. Бихте ли нанесли върху силно чувствителното място от тази паста за зъби? А сега изпийте тази ледена вода. Наистина много бързо. Как е възможно? Причината е в ексклузивната технология ProArgin, която незабавно запушва отворените зъбни каналчета. Всекидневната употреба гарантира дълготрайно облечение. Тази паста работи наистина бързо. Colgate Sensitive Pro Relief. Клинично доказано веднага ви връща дълготрайното облегчение или парите. Colgate. Загорка вече е в 2 литра и на гореща цена, за да спечелите с компанията българско лято на световно ниво. Прекарайте го в блажено безвремие в гръцки стил. Елегантно, както го обичат французите. Или диво и вълнуващо по-бразилски. С кемпър, с кабрио или на вила избирате вие. Търсете промоционалния символ на етикета и можете да спечелите още 1000 награди. Научете повече на Фейсбук страницата на Загорка. Бенгей те предизвиква да се раздвижиш. Зрелищна игра без болка. Със своя загреващ ефект Бенгей облегчава болката, причинена от мускулни спазми и възпалени стави. Бенгей – по-силен от болката. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни и деца на 12 години. Преди употреба прочетете листовката. От сега нататък всичко, което знаете за възможностите на автомобилите, се променя. Новият Infiniti FX с серия от респектиращи, рафинирани дизелови и бензинови двигатели. От сега нататък новият FX идва с Infiniti Dream Leasing. Забележително добър лизинг. От сега нататък вече има Infiniti.
Последната семка. Когато става въпрос за депилация, точно както в ежедневието, понякога ни трябва малка хитрина, за да ни е по-лесно. Виит създаде първите ленти с по-добро захващане, лесни за отлепване, с оптимален ъгъл. До 4 седмици копринено нежна кожа. Виит – усещане за красота. И за по-деликатните зони изпробвайте новите Виит Supreme Essence. Ленти за бикини линия и подмишници. Кое е това нещо, което влиза в джоба ти лесно, а в същото време побира всичките ти приятели? Любимата ти музика. Купища работа. Спомените ти. И не е компас. Samsung Galaxy Mini 2. Малкият голям смартфон. Вземи го с подарък. Допълнителен цветен панел само за 5,90 на месец с Intel Surf and Talk и сърфирай свободно. Най-бързата 3G мобилна мрежа. Intel. 100 000 лева. Една сума, мечтана от 22 участници. И един въпрос. Сделка или не? Осмото ми чувство ми говори, че в този епизод на Да ти паднат 100 000 ще има открит 8-ми въпрос. Ще объркам зрителите. И сега ще видиме. Колко пари ще бъдат заложени на него? Оп, чакай, че тук падат пачки. Ще падат пари, момчета. Ще падат пари. Тръпката си е тръпка. Не пропускайте Да ти паднат 100 000. Тази вечер от 21 часа по Нова. Здравейте, гледате часът на Милен Цветков. Матурите днес са повод за това да говорим с доцент Михайлов и госпожа Димитрова. В студиото те казаха експертното си мнение, обяснявайки ми, че матурата звучи много приемливо. Да. Продължавам да твърдя така. Всичко, което... Аз обаче продължавам да твърдя, че по подобен начин, ако продължават нещата в българското образование, пропастта между учениците и образователната система се разширява. Става все по-голяма и по-голяма. Според мен. Това е също един голям проблем. Да. Това е така. И това е проблем, който трябва да се реши, но той няма да се реши с преформулировки на темите. Той ще се реши по друг начин. Тук засягаме съвършено други проблеми, не тези, за които в момента трябва да говорим. Добре, какво е това, за което трябва в момента, казвате вие да се ето, вие поставяте конкретен въпрос за темата. Реално ли е и правилно, коректно ли е формулирана? Да, защото много хора, примерно в интернет си коментираха точно това, че тези текстове, че са архаични, че са далеч от съвременния живот, от начина, по който живеят в момента тези хора, които искаме да видим дали са зрели или не са зрели. Нали? Такъв е смисъла на този изпит, доколкото аз го разбирам, госпожо Димитрова. Ние може да профанизираме темата. Може да я наречем... Защо го наричате профанизиране? Защо всяко нещо, което се доближава до реалния живот, трябва да е непременно профанско? Да, може да го наречем... Гениалните неща, аз доколкото поне съм чувал, са прости. Нали така? В България се счита, че сложно означава е равно научено. Или на знание. Не. Съвсем друг смисъл влагам. Значи, темата касае една класическа бинарна опозиция. Едното е разум, другото е безумие. Това са двата полюса в темата. Така, не виждам нищо неразбираемо до тук. Но може да я наречем и по друг начин. Може да я наречем... Добре, можете ли да я формулирате? Казахте, че може да се профанизира, нали така? Може ли да я профанизирате тая тема? Да, мога. Да, слушам. Мога да я нарека пиянство, едната бинарна опозиция, трезвост, другата. Ето бинарна. Искаме да я профанизираме. Дайте да я профанизираме. Дайте, кажете по най-простия начин тази тема. Просто искам да я чуя. Ей така заради себе си. Вместо пробуждане може да го наречем махмурлук. Тогава по-разбираемо ли ще бъде за учениците? Не. Имате ли възможност, доцент Михайлов, заради мен да го направите, да кажете, тази тема е елементарна? Може, разбира се, да се каже. Как би изглеждала? Би изглеждала така. Въстание и погром. Ето така. Добре, въстание и погром в Подигото. Въстание и погром в Подигото е една съвсем нормална тема, с която бихме могли да установим дали някой човек е зрял или не е зрял. Не е ли така? Така е. Добре, защо трябва да се усложняват тогава? Не се усложнява, дали започнах с това. Хайде да питаме хората от здравия разум до поетическото безумие в романа Подигото и въстание и погром в романа Подигото. Това са формулировки на Иван Вазов. Обясних това нещо. Хората веднага предпочитат вашата тема.
Да, различни формулировки са. Защо трябва да бъде... Не е проблем. Защо трябва да бъде някакси сложно за хората? Аз обясних за каква е логиката. Винаги би могла да се даде и друга формулировка и много по-елементарна, разбира се, и от тази. Значи въстание и погром, да. Това би могло да бъде названието на темата, но това е видимото. А ние говорим за настроенията на хората, за психиката на хората от това време. За това трябва да бъде разум и безумие. Нали? Разумният човек, този с имотите, с установеното... Разум и безумие е едно, а ние имаме здравия разум и поетическото безумие. Да, защото безумието е поезия в тези времена. Така, определено от Иван Вазов. За това. Напоследък все повече тези, които съчиняват темите и дават формулировките, изваждат от самия текст на произведението определени фрази. Именно с цел, не че искам да ги защитавам, просто давам логиката на тези неща, именно с цел да не бъдат упреквани в някакви свои прекомерни литературоведски измислици. Защото може всичко това да се каже с дискурса на подигото тогава. Добре, защо трябва да е така? Не може ли да е по-просто? Така са избрали, защото... Не може ли да бъде по-просто? Следват Иван Вазов. Аз мятам, че проблема е друг. Не в 41-ви въпрос и това как е формулиран. Точно канона, литературния канон има нужда от ревизия. И той отдавна, от години има нужда от ревизия. Особено при седмокласници, които също днес имаха изпит. Там тази една българка, отново на Иван Вазов, тя е абсолютно неразбираема. Те охкат и пъшкат, докато четат баба Илица, как измъква кола, как ходи по манастир. Това им е толкова далечно неразбираемо. 12-ти клас е по-различен човек, а той може да възприеме тези текстове. Но в 7-ми клас е много трудно да ги възприеме. Ето там трябва да... Изобщо целият канон трябва да се ревизира. Да, и аз просто не мога да схвана какво става. Какво се случва? Какво толкова трябва да се направи, за да се разбере, че един прост, близък до живота начин да се изпита даден човек е с много по-добър успех или с много по-голямо значение, отколкото някакъв забъркан... Ето, сега вие ми обяснявате, че те вадали от самите произведения, за да не бъдат упреквани в... Точно така. Ако формулираш един елементарен въпрос, може ли някой да те упрекне? Не, нали? Не, просто е малко по-различно. Смислите, да, ето тук правилно той подсказва редактора, че трябва да звучи завъртяно. Защо е това? Не е ли така? Не го намираме за завъртяно. Значи едната глава на Иван Вазов в подигото е пиянството на един народ, другото е пробуждането. Това е. Нищо завъртяно няма в тях. И те са подготвени, защото би трябвало да са обучени в часовете по литература на това. Значи това не е тази литературоведска формулировка, срещу която веднага бих протестирал аз. Добре, благодаря ви за това гостуване. Продължаваме нататък. На какво мирише в България? На избори или на джибри? Лидерът на ДПС Ахмед Доган заговори тези дни за предсрочен вод, а премиерът Борисов го контрира, че мирише не на избори, а на джибри. Мирише на дъжд, но мирише най-много и на предсрочен парламентарен вод. Това заяви в Джебел лидерът на ДПС Ахмед Доган. Той определи като трудни и може би най-скъпите следващите парламентарни избори заради стремеж към властта на всяка цена. Доган упрекна управляващите в пропиляване на паричния ресурс от повече от 8 милиарда лева, оставен от тройната коалиция. Премиерът Бойко Борисов категорично изключи варианта за предсрочни избори. Този личеше, че мирише на джибре. Човека мирише на джибре, ама той му миришел да избори. Не може да ми мирише нито на предсрочни избори, нито на джибри, коментира и лидерът на ДСБ Иван Костов. Това са взаимни провокации на дребно, пилене на нерви, задявки, които не са най-същественото в политиката, макар и да изглеждат атрактивни, допълни Костов. И така, на какво мирише в България? На какво мирише, господин Райчев? На какво ви мирише на вас? В това студио е чисто и да не мирише нищо. А по принцип в България, така като затворите очи, на какво ви мирише? Вашия портиер каза на цигари. На цигари? Да, така каза. И на мен ми мирише в България на цигари, честно. Много. И много се надявам сега от 1 юни да не мирише повече господин Райчев на цигари. Си правите илюзии? Да. Добре, на какво мирише господин Павлов? Всеки случай на избори не мирише. Не мирише на избори? Поне на мен не ми мирише на избори. Оттам нататък може да спекулираме дали повече на джибри или на нещо друго. Да. Защо тогава господин Доган каза, че миришело на избори?
Той не каза, че мирише на избори. Той каза две неща. Мирише на дъжд. Мирише на избори заради парите. Значи Доган казва нещо много по-съществено. Това мирише на избори. Да е ясно, че всяка опозиция казва, управлението е слабо, махайте се и така нататък. Тук има така за ГЕРБ две новини. Една добра и една лоша. Добрата новина във връзка с извънредните избори, че всъщност обикновено извънредни избори се искат от опозицията, правителството е слабо и пада. Не издържа. И така са били извънредните избори до сега. При Жан Виденов и други случаи. Но в този случай никой не твърди, че опозицията може да свали ГЕРБ от власт. Той си има една много необичайна ситуация, в която те подозират, че той ще организира предсрочни избори в своя полза. Значи никой не твърди, че те ще го събарят. Те нямат сили да го съборят. Но те го подозират, че ще организира в своя полза и предупреждават народа за това. И показват мотива. Парите. Значи положението с парите е следното. Нашия бюджет е разчетен на 2,5 плюс. Приблизително. Не мога точно да възпроизведа. Между 2 и 3%. Вече е ясно, че няма никакво 2,5 плюс да има, а някъде около нулата ще завърши. Да, няма и едно да има. Значи някой подозира, че тази нула е изкуствена, че всъщност ще бъдем даже на минус, но дори да вземем, че тези 2% са губът на правителството, това са просто 2 милиарда или почти 2 милиарда лева. Те им липсват. Тоест, към това добавете 2 милиарда, които те трябва да вземат за дълга, да го покрият. В смисъл, логиката на това, което казвате, че ако те... Да, че ще фалира. Ако останат да управляват до мига, в който идват те просто редовните избори. Те просто казват, тази година няма да стигне България 4 милиарда. И понеже ще се изправи, аз не казвам, че го мисля това, аз казвам какво е логиката на това обвинение. Понеже ще им липсват 4 милиарда, понеже ще е изключително трудно след всички магистрали и зали да се съобщи на български народ, че сега току-що ще вземем 4 милиарда на заем. Никога България не е взимал такива пари за една година и при този жил включително. Значи, поради това те подозират, че за да избяга от това през юни месец ще обяви избори през септември и така. Аз мисля, че господин Райчев вече 3 години прогнозира предсрочни избори, така че всъщност... Лично съм ви слушала поне 2 пъти да... Избори. При тази любов към Бойко Борисов. Точно предизвикани от самия Бойко Борисов. И мисля, че това многократно се коментира и на първата година, и на втората година, сега и на третата година. Предполагам, че пак ще коментираме темата предсрочните избори, които Бойко Борисов сам ще си предизвика. Те самите я коментираха тая тема. Те самите си я коментираха, ние коментираме тях, нали така? Кои самите те? Борисов многократно е казал... Борисов многократно е казал, че няма да предизвика предсрочни избори. Може ли да кажем нещо малко така, без претенция, че ще е по-отгоре, обаче мирише много на предизборно напрежение. Всички са влезли в конкуренция. Всички осъзнават, че времето е малко. Дали ще бъде есента, дали ще е зимата, пролета, лятото или късната есен. Няма значение. Проблема е, че нещата са много сериозни и всички не са подготвени. Проблема е, че не са подготвени и трябва много бързо да си стегнат редиците, защото това, което се случва... това са хвърлени малко така думички. Не е хвърлено. Не е хвърлено и много сериозно ДПС се опитва да се ориентира каква позиция ще вземе от тук нататък, предвид това, което става вляво и това, което става вдясно. ГЕРБ си е ГЕРБ. Даже да го остави малко на спокойствие ГЕРБ. По-интересни са процесите, които стават в другата част на десницата, която в момента според мен е много по-любопитна. Предвид малкото време до изборите, редовните избори, без да говоря за предсрочни избори. Аз си мисля, че все пак може би, когато кажете хора в студиото, и това трябва да съобразите, защото за едни науки или за едни фирми, за които основният бизнес е изборите, те разбира се, че непрекъснато ще говорят, че има избори, защото бизнесът на Галап отива в маркетинга извън политиката, но със сигурност има... така, но със сигурност има... това е самата истина. Но със сигурност има хора, чието бизнес е фокусиран в изборите. Вашия бизнес обаче не е фокусиран, нали така? Ето, ние затова сме извикани за противодействие на господин Райчев и той ако каже, че има... Значи аз съвсем не твърда, че